За да нагласите основните настройки за брандирането на вашата система, отидете на менюто Основни настройки и изберете Брандиране. Тук ще откриете различни табове, като първият от тях е посветен на системата. Изписването на компанията, може да изберете официалното лого, като аплоднете изображение тук. Също така качване на favicon, качване на изображение за системни уведомления, логото в уведомленията, както и фон в профила на потребителите, който представлява корица на всеки от профилите. Когато сте готови, натиснете Запази. Следващата част от това меню е свързана с страницата за вход. Тук отново избирате лого, което да се вижда на страницата за вход, както и фон. Когато сте готови, натиснете Запази. После отиваме на третия етап, където може да попълвате общи условия и политика за поверителност, както и да изберете дали тя да бъде видима или не на началната страница, като достъпна информация, и когато сте готови, отново запазвате. После имате етап за контакти. Тук може да попълните важна информация за контакт, както и имейл за контакт. И не на последно място по важност, таба за цветове позволява да настроите различните цветове, като основен цвят на текста, на менютата, на фоновете, както и за спомагателни блокове и бутони, на плеера, на нотификациите в тяхното нормално състояние, когато сме над тях или когато имаме активно избрано нещо. Така че системата да придобие един по-персонален или индивидуален облик с вашите цветове и бранд. Когато сте готови, отново натискате на бутона Запази, а също така до различните цветове може да погледнете над тези малки икони с въпросителните знаци и да смените според обясненията най-подходящите цветове.